В ония времена, аз няма да крия, аз не знам основните прераждания, аз съм участник в Троянската война и предимно моите реинкарнации са били мъжки и са свързани с военни действия. Аз съм командвал северните армии на Римската империя, знам го, видял съм го, доказали са се, но какво това? Нищо. Когато правя нещата си, правя ги готино. Аз съм човека, който няколко стотин човека го мразят и боли го, защото други няколко стотин го смятат за готин. С тях четела си Бофим, минало не ровим, летим само напред за малките ви интриги. Нямаме време извънземен, не кажа, че съм лонаби, не съм и можеш да ме биеш батъл само на сън. Паля като барут, памук, всеки MC капут. Аз съм правнука на нанут, яхнал мамут, само видимо надут. 200 трака на куп, вдигам се люд, с мега чука правя ги на труп. Вика ми смелия луд, оставам тука, но не в кралупа си крия уверен. Като пума в джунглите на Монтисума, ги псувам цената на Аполо, няма дори приблизителна сума. Не ме случи с показалец, не съм испанец, Биди Гонзалес, Уго Чавес, нито съм мерзавец с 2 кг ланец, или пък съм родом от правец и ме боли кура, къде сочи твоя палец, твоя палец, твоя палец, твоя палец. Да ме вземат за нормален, когато всеки път влизам в трака с салто мортален и все му повтаря, спри да се правиш набавен, ти не си просто странен, ти си пара ненормален. Мале, мале, приберете го тоя, майче мъчи го нещо повече от параноя. Взимам за воя Хуан Пабло Монтоя, екзодия от троя, готова да влезе в боя. Награда на Гоя му дайте на артиста, че писка като миска и ми иде да го стисне като батиста. Искам моментално да изчезнеш от моята писта, 300 нинджи пращам на всеки министър и мисля, че някак едновременно емигрират и същевременно е пренаселено. Уверен в моето кредо, че проблемът е в егото на всеки втори селю. Терорео, не играеш на дебело и жените те наричат пекеньо. Коли на село, дони си еленския бут и помни, че срещу тебе е смелия лут.